Здравейте хора, днес аз съм Вики и ще снимаме видео за YouTube. В този канал очаквайте видеа като предизвикателства или челенджи, 24 часа предизвикателства, така нататък. Видеоигри ще играем, аз съм пълен нуб на видеоигрите, не ставам за нищо. И днес ще направим, понеже аз днес имах рожден ден, ще направим анбоксинг на всичките ми подаръци, които аз още не съм видял. Обаче няма да бъда сам, аз приятелят ми Сами. Вие може да ме знаете от YouTube Gaming също. Не казвам, защото ми бамнах акаунта. Да, също така искам да кажа, че тос тука му подарих един наръчник за Майнкрафт. И вече няма да си такъв нуб. Баща ми. Баща ми. Баща ми. Аз така. Имате го баща му, печата баща му. Здравейте хора, вече сме тук в нашето импровизирано студио и сега почваме да отваряме подаръците. Сига пи вода, бе. Катили сме. Така, ще отворим първо най-близкия подарък от мен. Аз виждам, че е 3D пътел. Верно ли бе? Да, бе. Това ми ще беше от Тади. Да. Чакай, сега ще видим от кой. Взема картичката. Така, че... Happy birthday, Вики, пише. Не от Тади. Вика, честит рожден ден. Да си жив и здрав, да имаш много щастие и приятели. Весело изкарване на празника и много подаръци. Имам чувство, че е от Мария. Не пише от... Не, това е Мария, подаръка е друг. Ади каза, нали помниш, че нямаше време да... Нямало е време да направи картичка. Не, това беше Мария, май. Чакай да взема нож да отворя подаръка. Идиот. Просто... Да скъсам това, бе. Добре. Чай, че ли чай... А? Искаш ножица, е по-удобно нож. Добре, дай ножица. Чакай, това ще го върна. Я вземи и ти го разгледай малко. Ето ножица. Ами то аз го отворих. Сега. Не бе, нека си имаме тука. Да, бе. Аре, късай. Не са да пауза ли? А? Пауза ли? Не. Имаме си. Спока. За твой. Не може да ги кажеш толкова, не няма време. Честно, то би трябва. Това е... Хора. Имаме и малка аудитория тук. Знаете, това са шумовете. Шумовете са, защото тук майка ми върши. Не бе, то има на някакви части. Абе. Айде направо по следващия подарък, то го видяхме там да слагам за... Ето така. Ще ги трупаме на ето така куп. Ето така картичките. Така, следващия подарък е... Ето това нещо. Какво ли според вас? Тъпотия. Тъпотия за плажа. А това какво е? Чай, моли се. Чуйте. Да ти сваля звука. Гледай сега. Гледай. Това е с това подарък, бе! Не. Виж, Само само са тъ. Виж. Дай, бе. Сигурно ще е нещо яко. Чакай. Ареса. 3, 2, 1. Това е някакъв пак 3D пъзъл, вижте хора. Това има... Писна буклуци, значи, като... Не! Калине, махай се от тука! Имаме проблеми, брат ми е скапан тук. Хора, ще дойдем след малко. Така хора, имахме малко технически проблем, че брат ми е досадник и почна да... Идиоти.com. Да, ние сме идиоти.com, той така ни нарича. Много ясно. Сега да отваряме... Идиотка. Това тук очевидно е 3D пъзъл, сега да видим какво е. Това не подарък. Дай, бе! Народно тъпи хора. Идиот. Апа. А ти какво си? А ти какво си? Знам какво е това. Чакай, аз ще изтипа. Не, може ли? Я пробвай ти.
Така. Мисля, че... Чакай, аз ще прибера това. Има ли описание? Чакай. Не, няма описание. Ето тук. Ама аз го слушах това. Ама аз го това го скъсна. Чакай. Чакай. Трябва да се подреди като голяма кула, май. Като кула. Да. А тия за какво са? Това тук... Чакайте хора, това го махам, че е малко пречка. Тук на обстановката са да разгадаеме другия мистериозен. Да разгадаеме подаръка от Сани Стайков. Ако не го знаете, ще му пратим Instagram. Това е Viber. Да. Ако не го знаете, ще му пратим Viber или по-скоро нещо, защото не знам как да правим монтаж. Спиранията са... Аз ще ти покажа. А, ти ли бе? Аз затова Добре, аре, това ще мълча толкова много, за да не сте излагам пред камерата. Какво е? Това ще го хвърлиш от кута. Това е просто за губене на нерви и на мозъчни клетки. Да, аз го махам от тук просто не. Айде сега! Как го става? Айде, Калина, ти си играй с него. А така, подаряваме ти го. Айде сега отвориме. Ето този подарък. Ето купче. На Калинко подарък. А? Искам да видя по-богатичката на зомби. Гнусните зомбита. Честит рожден ден, Вики от Мишо. От Мишо! Мишо, Мишо, картичка, бе! Бах ти я! Ти трябва да ще го с мен. Бързо, такова. Хора, това е самолет. Бързо. Дай ме ръце! Чакай, Калина, чакай, махни се! Чакай, сега Махай бавно. се! Не го отваряй, още чакай да покараме, бе! Махайте се, бе! И ти, Калина, ето. Това хора е самолет. Това би трябвало да лети, бе, хора. Да, чакай, сега, чакай. Аз ще го отворя. Мръдни, аз ще го тук отворя. трябва. А моя подарък аз ще го отворя. Е, тук. Не бе, ето тук се Не, отваря. чакай. Чакай. Това са от невидимите тикса, трябва да ги махнем. Да, бе, тук има Те са тикса. най-коварните от всички. Да. А защо просто не го средим, като имаме ролица до нас? Не, дай ножа. С него ще е по... Не, дай го това. Не, дай ножа, не, дай това. Дай. Сами ти си един истински хирург. И... Това е най-гадно. Чакай, а това беше със светия, дай да ни го разопакаваме. Не. Чакай, Трябва да покажем пред хората, моля да сва. Абе, няма, после Айде да го оставим за накрая. Айде на ръка! Хора, това ще е за накрая. Ще покажем какво е това нещо. И дали изобщо... Просто бързо. Да, айде сега към следващия подарък. Така, кой да е? Калинко в момента отстрани зад камерата се почти. О, тук има и даже и комплект маркерчета. Вижте, хора, това е... Тия са някакви бавно различни хора. Има... Маркер стиксо! Че маркер стиксо. Сега това въображението е гати нещо. Да. Ох, това стиксо. Ще го щупа накрая. Химикалка стрища. Химикалка стреща с много тиксо. Аз на мен не трябва, защото аз ще ми се изхъби моите между другото скоро. Как се радва. Взимай бързо, защото ръцете ми са малко. Давай тиксото! Трябва да ми помагаш. Чакай ние тук да пръхме. Гледайте, аз съм като тъпите мемета. Абе, идиот! Не разбирам. Добре, това не е... Буклука отива при буклука. Ето тук така. Да прави красота отзад. Да. Айде сега отваряме, като дай на ръцата. Аз ще отваряме. Брат, не, това се прави ето от тук. Така се ръгаш! Идиот на кучество, знаеш ли това? Не го прави горката кутия сега. Майка идея на кутията ли? Идиот, разкарвай се. Идиот като тебе. Дай, бе. Ето тук. Дай, аз ще го отварям. Давай, айде да го стисаме на това. Не, айде да не го скъсаме, не. Сами. Не, дай Сами. Чакай, искам Вие сте това, Вики. Дръж от тук. И сега като консерва. Чакай, виж това прехме под кривката. Абе, идиот. Писна ми от буклуци. Чакай, стоп кадър! Добре хора, след като имаме... Консерва. Добре хора, след като имаме... Чакай, камерата.
Така, хора, след като имахме малко технически проблеми, вече сме готови. Въображение, това игра за въображение. Аз нямам такова, така че това отива на майната си. Това са някакви карти. А това пък какво е? Карти. Хора, пишете в коментарите. Хора, вижте. Това Не, не шалка си. Моля ви, вижте. Гледай сега. Гледай. Хора, пишете в коментарите дали имате и вие така игра. Брат, това е много satisfying, гледай. И сега карти. И сега гледайте най-satisfying нещо от всички. Яш, Маруля. Яш ми хуй. Хора, пишете в коментарите дали вие имате така игра и как подял. Не бе, как се играе. Как се играе? Почваш от старта и имаш зарчета и на каквото ти се падне, трябва и да го обясниш. Ето, това са картите, да. Ето, чакай, искаш ли? Сетих се как се играл, аз съм играл такова. Чакай, добре, айде стига толкова, стига толкова, че набавяме видеото. Искам това да го... Добре, айде такова, ясно. Гледайте. Аз ето тук ще... Такова, аз тук ще такова малко ще свиста... Писла го нямам буклуциката. Аз нещо не съм казал. Това ще го издръжиш, нали? Повечето тъпоти ще ги издръжиш, нали? Аз не знам как да ги режат. Факт. Нищо и така е добре. Чакай да се ето, хора, ако се чува някакъв отвратителен звук на камерата, просто сме идиоти. Точно така. Точно така. Казваме се истината право, точно и ясно. Да. Не ни е само това нещо. Защото ние сме идиоти.com. Абе, ние сме тъпи на кут. Значи ти дигаш от тази страна, аз казвам. Така, 3, 2, 1, излитаме. Така. Така, и за обратното. Да. И бак. Ето къвето. После, ако видите. Бананите. Идиотите. Чакай още една. Искате ли да видите нещо? Я се боя да си е косата направо. Абе, дай да пробвам. Да вземем едно кетчупче. Магаш. Подесах ли се, хора? Подесах я, майче. Ведо. Не, ще си много, ма. Не се личи много. Това пак хора са. Не ми изглежда малко обтечено. Това е Дикси. Вики, защо тя? Защото ти. Значи, това е Диксит. Да. Няма човек, който да не знае какво е Диксит. Ами аз не знам. Освен тебе, ти си бавно разбираш. Ти си бавно разбираш. Там искам аз... Стига не! Искам да го махна този Искам аз да... Махни се. Искам аз да го такова. Буклуци. Идиот. Си ти. Сатан. Не! Ще скъсаш кутията. Няма да я скъсам, да идиот такъв. Помощ, моля ви се, хора. Живеем бавно развиваш. Мерси. Нямаш близо. Просто го скъсай! Какво правя според тебе? 3, 2, 1. Ай, трябваше да стане по-яко. Така. Както знаете, аз мразя буклуци. Ти верно се да камерата. Чакай, И то това е 2 грам. Така че, може сега, това е най-якото от всички. Я ти такова е. Моля ви се, гледайте. Я ти показвай, че аз не знам тази игра. Вики просто... Вики проспал детството си. Еми, малко хора кажа. Бедняк съм. Бедняк бе. Ох, май. Тия понякога са много коварни. Хора, още ще прелее буквално. Горкият. Така, това се хвърля. На момента! Чакай, не, има още малко да се хвърли. Тия работи тук. Ама не го разапокои още веднага. Не се трябва, просто да махнем основните неща, за да ги сложим на... Това е много яка игра. О, ти пилка, бе. Часовника вече просто е точен час, 6 часа. Между другото... Аз не знам колко е часа. Знаеш ли? Ако трябва да си честен.
Dixit е една уникална игра. Хора, не обръщайте внимание на това зад мен. Зад нас. Да, като спрем камерата ще ти я покажа как се играе. Всъщност всичко, в което не знаеш, мога Не знаеш, че снимаме. Да, знам. Имаме фотобомба. Не пипай камерата. Хора, пригответе се. Нищо не обещаваме за камерата. Пригответе, нищо не обещаваме за камерата, може и да падне. Да знаете, не е по наша вина. Ние по наша вина просто имаме фотобомба. Да. Да, го подсвесвам тук очевидно по кулчията. Така, как е? Да, покача така излязо. Мухни. Това е полето. Вау. Ето така. Не знам какво е това. Това е... Вики, тук има още буклуци, камионче. Чакайте, да се напори коша. Дълго време, чакай. Абе, ще поздравим да играем на тази игра, ще я покажа много е. Добре, какво ще играем? Ай, това видео стана 16 минути, ние веро сме някакви пълните Олигофрейн. Не може да го качите толкова голямо. Ама ние не може. Можем. Може, има и едночасови, двучасови даже. Да. 10 часа даже всъщност имаше. Ами на някои песни ни слагат... Да, имаше 10 часови песни, дето... Да. Нали знаете хора, едни 10 часови песни, дето ги слагат после... И аз ще го бигнем. Спокойно ни бъдем. Между добре, че вече няма фотобомбата, няма. Имаме гаранция, че няма да падне за сега камерата. За сега. Бахте гаранцията е това. Хора, не забравяйте, че накрая ще... имаме Хора, не забравяйте, че накрая ще отворим един самолет. хеликоптер. Хеликоптер. Тук има да Тези неща трябва да ги хвърлиш. Заедно с теб също. Викаш сега през терасата и... Така, и сега, гледайте. Това са зайчетата. Диксата. И зайчета! Чакай, Да, тази игра е много яка аз Диксата. само тук с камерата ходим до Само не знам как не я знаеш тази игра. Аз съм немал детство. Точно. Така, сега, това нещо тук не мисля, че ще ни трябва, но просто да. Дай го. Не, чакай, това го слагаме тук. Да, така. Дай капака. За какво не е капака? За да те блъсна. Така, следващия подарък. Следващ подарък. Сега да го намеря. Коя котия, онче бонче, щупах, онче бонче. Дай. Да. Да направя, тук ще пренеса цялото, защото има много неща тук. Така, първото нещо, което виждаме, някаква енциклопедия. Какво пише? Той е фен на тия Светът на динозаврите. Това е много яко. Аз между другото съм фен на динозаврите. То не е малък. От малък съм. Брат му... Не, той повече е на машините, брат. Значи брат ми е на колите, аз съм фен на динозаврите, както виждате. И на... Тази книга... И на Годзила. Да, защото и на такива чудовища съм фен също. На чудовища. Към следващия. Чакай, покажем тук някаква страница друга. Вижте какви илюстрации има. Не мисля, че хората не ги интересуват. Що е? Не покажем. Е така, ако даваш по една страница, айде с Айде си я толкова. Следващото нещо от подаръка са някакви дрехи, тях може да ги пропуснем. Дръжтуки. Чакай, има някаква яка тейска с динозаври. Хората от нашия клас знаят какво иска Вики. Да, хората от нашия клас знаят какво искам. Буквално нещото, което Аз искам... Вики ще отвори повечето неща, сигурно ще е нещо на Jurassic Park или друго. Буквално аз много обичам Jurassic. Да. Гледал съм всички филми. Има ли още? Ма няколко на... Водичка. Тя сигурно... Така. Има... писменци. Количка, чакай, коле.
майка. Пише, вчера Вики, да си жив и здрав, да имаш много мечти и шестици и мама, тате и Калинчо да те слушат от Натали. Натали. Не знам. Следващия. Не от нашия клас. Да, тя не е друга да е. Следващия подарък. Чеца, това е едно ли е сак? Какво е това? Чакай! Не барай, ма! Чакай, ма! Не барай! Това има включено и книга, чакай. Има това включено и книга, бе ли, бе? Батякто! Вижте хора това! А това е за самолети? Тъпо ще си върви с другото. Така. И явно хората Ще се изнервя, защо да става? Чакай, бе! Има тиксове, идиот такъв. А то е перфектно, той е такова. Перфектно. Вече се го изпробвали нашите хора. Вече някой очевидно се е забавлявал с него. Да, направо преена. Така, следващия подарък. Шегувам се, ще такова. Не виждаш не? Господи, чакай. Дай да го махнем това тиксо, защото е много дразнещо. Да, между другото. Това ще го леко на стата малко. Да съм отиваш. Има. Здравейте! Съм сон. Колко тъпо, тук има някакви други части, ама няма смисъл да ги показваме. Това е самолетчета. Но ми подариха един път едно такова. Такова ли? Да. Аз между другото имам още едно такова. Много е яко. Аз имам още едно такова. Яко. Гледайте го. Това Аз е... така ще хода, докато не кладне тук. Хора, абонирай. Елата да ви цункам. Хора, Сами, ти имаш ли канал? Имах. А той сигурно съществува още. Съществува, ама не мога да качам нещо в него. Точно, да. Така че му се абонирайте за канала Gaming Освещов. Поне ако може да ме намерят и да ми дадат някой друг плей бутон. Абонирайте му се, да. Между другото се абонирайте за този канал, защото и аз искам плей бутон. Много искам! Чакай, 100 000 лева, има време. Още много хляб ще изядем. Има ли още нещо? И ако станем известни, ще се смеем на тъпите видеа, които не стават за нещо. Ама ние сега това ще го гледаме пак. Искате да го направим. Чакай малко от книгите. Трите книги. Между другото, ето това са ми трите книги. Идиот! Едната от тях може да я дадем на ето тази книга, която е Дневникът на един дарил, направи си сам книга. Може да я дадем на giveaway за вас, хора. Да. Ако искате, може да я дадем на giveaway. Иначе ми я дава на мене. Да. Сега. Не дейте да се абонирате. За мене. Значи, вижте сега. Условието за да участвате за giveaway за тази книга е чисто и просто да харесате този клип, абонирайте се за канала с камбанката и да напишете отдолу в коментарите хаштаг Дрънджото е най-яката книга. Не го правете. Обаче имате срок до следващата събота, защото тогава книгата ще бъде подарена на него. Този идиот. Книгата тогава ще бъде подарена на този идиот. Да. А това е другата книга. Новата ми книга. Ето това са всичките книги. Не, идиот такъв! Не, посмих. Това е най-новата книга над Дрънджето, ако не знаете, 17 час и отзад са другите книги, така нататък. Тази книга ми е подарък. Пазете се. Тази книга, Майнкрафт наръчник, тя ми е подарък от ето този. Да се научиш да играеш, защото не ето, можеш. наръчникът. Сега покажа някои илюстрации, защото илюстрациите са много яки. Да. Буквално вижте. Вижте какви са илюстрациите. Има някои тъпи работи, които много да разбираме. Има някои доста тъпички работи. Примерно началото, ако може да видим. Началото, да. Я покажи началото, пише как буквално в началото пише как да чупиш дърво. Да, така, тук. Аз се разях да река. Да, тъпотики. Вижте да покажем инвентара. Вижте инвентарът само. Вижте инвентар. Какъв е този тъп инвентар? Чакай, дай аз да го покажа. Покажи го, чакай, скрий си главата. Така. Какъв е този инвентар, моля, покажете ми. Да го фокусирам. Буквално, чакайте тук, буквално има една, да кажа какво има. Има една дървена изтекла кирка, роза.
5 семена, 2 вълна, 3 овче месо, 20 дърт, 8 камъняк и един празно място и един дървен меч. Кой си прави мечове? Тая игра Дървен при това. Да, ти кой малко ще си направиш къбълстон меч и после трябва да го хвърлиш. Точно, за какво си правиш къбълстон меч, бе? Идиот такъв. За ко? Взимаш брата и... Цепаш всичко. С нея. Дали много е, че цепиш нея, да? Много ясно. Това го отделяме ето тук при Сами, защото той е за дивори. А те извекни си за мен. И така, приятели си... Между другото, ние сме си обещали Да. този наръчник, той да ми го подари и на мен. Да, не този точно. същият, просто да ми купи И аз същия наръчник. такъв. Да, същия наръчник такъв. И ще имаме и двамата да си Да. мачим. И така, И да четем. хора. И така, хора. Айде, това беше видеото от мен. Ще губваме се, бе, хора, бе. Как няма да го отворя? Ще отваряме Самолетчето. самолетчето. То даже ето тук е. Някой добър човек ги го е срязал. Ние го срязахме. Да. Зад За камера. Вече сме се подготвили малко. това. Има инструкция, но те явно. Инструкции. Да поти на майка. Айде, стой там. Кой ти позволил да бягаш? Хора. Солита. Това е самолет. Не, се. Дай, аз ще го отворя, имам. Не, Калине, дай ми го, Калине, стига. Не, махай се. Хора, имаме технически проблеми. Брат ми е тук и малко ни смал. Малки деца не се оправят. Хора, това видео си стара точно как си трябва половин час. Аре. Яхме едното. Другото. Режи. Чакай, дай ми да... Я ти урежи, че мен не мързя. Хора, тук има перки, хора. Хора, тук има перки. Това... Я, може ли? Дай да го пробвам. Ама не бе, то няма батерия сигурно. Разкарай го това тук. Не, чакай, ножа. Чакай, ножа. Перките трябва да... Я такова, да. Така, сега перките трябва да ги сложим. Чакай са. Хора, вижте тук отзад има перки. Това е много яко, Ама трябва да сложим и другите перки. Ма да, чай да видя. Включваме му, дай да го сложим на оф, да не харива това. Не, то няма батерия. Може и да има. Това е много яко е. Ох, човек. Дай ми, може веднага, защото ще се изнервя. Ти си никакъв. Ти си мазохист. Идиот на ключе. Брат, ти захвърли инструкциите преди малко. Койно след малко ще ги разгледаме, защото сме и Дай бе! Какво си скъсала? Така се прави. Дай ножицата. Добре с ножицата, чай да подвърна ножа. Там където може. Абе, ние сме страшно тъпи, бе. Какво бе? Не. Сега, просто... Срежи го в ногти си. То самолет е. Защо съм направили толкова тъпо, не разбирам носи? То това е гумено. Това? Виж, може да го писаме така. Не. Нека ли не? Даме. Тук има нещо. Това е бил предпазител. Не трябва. Дай, моля съм. Брата, пластмасово. Верно, пластмасово. Така. Това вирус си стана как си стреля 30 минути. Отваряме подаръци. Чакай! Светна! Хора, чакай да покажа, бе. Искам да го... Хора, свет. Да, чакай, искам само да видим, да го такова. Сами, защото ти дай ми. Искам! Дай. Чакай, стига го. Идиот такъв. Идиот. Геро Бойков. Хилям размер. Какво ще направим, кажи ми? Добре, изчакай. Изчакай ти, ма. Не, чакай. Чакай да го взимем в перките, нали? Тук май не трябва.
Защото си много бързо, бе. Брат, има кабел. Знам, защото... За какво са ли кабеляци? Дай. Искам Няма само очевидно да стане сега. Еми хора, няма да стане след това. Искам само да видя. И хора, няма да стане след това. Това беше видеото от нас. Няма да стане очевидно този хеликоптер така пред камерата, ама по него парковахме. Така че... Абе, то... Чао!